защо сте тук? Те хвали Бога, нали? Амин! Сега ще хвалим Исус Христос. Амин! Готови ли сте? Готови ли сте? Ходорали на кетме. Готови ли сте? Те гей на кетме. Нека големите да седнат. Децата виждам, са много. Деца минавайте от тази страна. Ако наши християното ме бъдат. Момичета, вие също може да се правите някакъв път, за да освободите малко терена. За да дадем подаръци. Аз ще няма къде. Хурдоларе? Хурдоренка даде ни подаръци и качанта. Това да го знаете. Къде само сте хвали са разседеле и да го представим по начинът, в който Бог иска да го представим. Но в тая хаос няма да стане. Ние хвалихме супер Бога. Сега, канал Кукянел, Кияни, където ме подарък, че отначане контрате пенал стихора, а така ще настаме. Каз не стихора, пак ще дадем подарък. Не е проблем. Обаче, деламе сме паре подаръча, където ме кере и чанте пащуна. А що нас? Така, Бог да ви благослови, чакаме на Христос. Деца. Вие тръгвайте към назад върво. Нека оставим децата малко тук. Чонт ме така ли? Чонт ме не кеша. Чонт ме не кеша. Чонт ме как? Вие сте посадите ме. Ачо ти ме катеш. Ачо ти ме катеш. Давай, още. Още. Сега. Камил, ела по бързен начин, се поправи с тях. Аларма накъде. Но преди това ще се молим за това. Искате ли да се молим? Исус казва, оставете децата да дойдат при мен и не ги възпирайте. Нали така? Затова, вижте, това е нашето бъдеще. След нас те ще останат. Затова нашето благословение
трябва да мине и на тях. Молитвата може да промени много неща. Нека да се помолим за децата. Нека се молим. Боже, Доме напрене. Господи, благодаря Ти за децата. Благослови ги, Боже. Татко, Ти не възпираш децата от Тебе. И ние тази вечер това направихме. Прекрасното са Те хвалили, са Те дали цялата слава. Въпреки просто, но със сърцето. Благослови живота им. Татко, благослови живота им. Благослови настоящето им, бъдещето им. Защити ги от Сатана. Защити ги от света, от греха, от беззаконие. Защити ги от падналите ангели и покрий ги с Твоята кръв. Благослови родителите им, близките им, живота им. Татко, искаме другата година, ако празнуваме, да дойдат родителите за покаяние и за промяна и за живот. Благославяме децата, благославяме ги от всяка сфера в живота им. Да ги благословиш и да ги пазиш. За Тебе, Исус. Благодарим Ти, Татко. Амен. Сега, нека по-младежите малко да се движат, да седат по-големите. Сега, Камил, подаръците ни. Знаете ли какво ще правим? Аз взимат подарък и всеки едно дете, което взима подарък, да излезе, нали така? Нали така? Да се освободи терена, дали сега се едно и също. Сега, Ники, ела тук. Побързай, дай пененге стихора, конкерда. Нека ние големите да се учим. Дигана, това не е джането да пенене да близки, ама обаче не. Сега, Ники, кажи това, което ти знаеш. С Анито, вие знаете какво правите. Ама подаръците, знаете ли, останаха отзад сега. Специално. Ники, тута? Исус, Влади, давай. Вземете подаръци, как тук да ги носим. Деца, още по-назад. А ваши? Я ваши. Сядете. Дела, пустиме не подаръча? Чак тази вече. А що нас? Ники, разправете си с децата. Сега, дай стихове. Чакай, му тя си. Така. Гараджа, пашила парина кино. Джангара. Нали? Агра. Сега. Нали? Това ви е от Господа! Амен! Виж, Господ мисли за вас! Моля да ви благослови! Айде сега. Сега, оправете се, Ники. Знаете кои са децата. Даваш ми телефона, те цитират и ни слушаме. Сега, кой на днески си райки на ръкате? Нека да обърнем внимание, здравейте на всички. Приготвихме малки неща, стихове от Библията за вас, да чуете, да се насърчите. Това, което децата правят, е това, което Исус иска. Амен. Исус каза, оставете децата да дойдат при мене. И какво ще правят при Него? Само ще го гледат? Не, ще го хвалят. Амен. Тези, които идват при Исус, те го хвалят. Исус каза на хората, ако хората, народа, децата мълчат, просто не изказват хваление към Бог, то камъни ще я хвалят Исус. А ние хората ще позволим ли на камъните да хвалят Исус? Не! Докато ние, децата ни, можем да го направим. И така, вярвам, Исус ще приеме слава, хваление от децата ни. Нека тези от вас, които имат стихове, да изказват. Ела ти. Конска? Аз не. Сега, нека чуем какво ще кажат. Мартино! Дави. Защо ли се роди дете? Чакай, чуй учителят. Ще изкажеш това, което си се научил, като пред Бога. Давай, с микрофона. Защо ли се роди дете? Син ни се даде, определението му ще му бъде на рамото. И името му ще му бъде чудесен светник, Бог могъщ, орена, вестнота, цар на мира. Амин. Амен! Който ми, че това
имате от Бога. Сега, я ваша ще му ке даде. Бог да ви благослови. Само да се освободи теренът, разбирате ли? Катар гирито мен вечих. Айде. Някой братите ни вънка да наблюдава децата да не правят някакво ще отиде двора. Сега, давай Ники, ти си. Ела тук, Роки. Кажи това, което си се научил. Къде е? Нека чуем децата по-добри са от нас. Аз ти държа. Спокойно. Не бойте се, защото ето стоява ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в Давидия град. Спасите. Амин! Айде сега, гирето вече. Сега. Амин. Нека тези, които имат стихове нека. Господ иска още хваление. Ела тук. Айде Исак. Исая, Спокойно, Исак. Айде. Брате и сестри, Исус се роди в нашите сърца. Амин. Амин! Амин! Тя ще роди син, когото ще наречем Исус, защото той ще спаси народа си и от греховете му. Амин. Как си стихове, Кема? Достоен е агнецът, който е бил заколен да приеме сила и слава. Амин. Айде, доберете се. Забра. Тези, които имат стих, тези, които нямат, пак ще получават. Спокойно. Сега отпускаш на дико слугата си, защото очите ми видяха спасението. Амин. Амин! Браво, браво. Айде с ние. Даваш. Аз си кай malo. Ева. Чакай малко да чуеш. Божия агнец, който поема греха на света. Амин. Буди се ма. Чакайте малко, това е Гошо. Да. Го знаете. Да. Брат Гошо. Чуйте сега какво приготвил той за вас. Дай Гошо. Давай. Той ще бъде велик и ще бъде син на Всевишния и Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид. Амин. Слава на Бога, земята на света. Мир на човеците. Амин. Амин! Амин. Гинете ме с кримата. Ала, кай е Оско? Ето. Ала, пат. Лес калал Данаил. Данил. Той библейско име, Алсиде. Давай, Дани. Спокойно. Дигаме ке раде, ке викаме. Исус Христос дойде на света, за да ни спаси. Амин. Амин!